Така. Ей, тази новина. Много ме изкефи. Пълен абсурд. Шофьор разцепи гумата си в дълбока дупка, написаха му два фиша. И доколкото разбрах, са му написали двата фиша, защото той се е обадил да каже, че е паднал в дупката и си е разцепил гумата, което автоматично се засича като ПТП, след което са му написали два фиша, защото не ги е изчакал и защото е причинил ПТП с несъобразена скорост. Това е нещо недопустимо! Нещо недопустимо, което никога не бива да се случва. Никога не бива да се случва. Аз съм си пукал, между другото, двете десни гуми на дупка. Сега се радвам, че не подадох сигнал. Вкарах клон в дупката, ама то... Аз си дам сметка тогава, че беше много такава недъгава ситуация и едва ли на някой друг щеше да му се случи. Просто аз се разминавах с камион, беше много тясно и излязах максимално вдясно в пътя и там имаше дупка. А в смисъл, буквално беше все едно островче към банкета. За несъобразена и да ги беше изчакал, пишат несъобразена скорост. Добре, бе, ма, ако ми напишат несъобразена скорост за това, че аз съм си спукал гумата в дупка, ще осъда и полицията и общината и няма да ми мигне окото. Няма да ми мигне окото. Пресли, гледах ти видеото, в което говореше за осигуровки. Исках да те питам как да се насърчи в частния сектор хората да бъдат осигурявани на заплатата им, а не на минималната. Ами, просто хората трябва да спрат да работят за шмекери. Много е просто. Аз така с камион съм си гърмяла ербеците. Да, бе, да. Дупка си гърмиш ербеговете. Ай, това е много по-скъпо от това да спукаш гума, макар че с камион не знам дали е по-скъпо от това да спукаш гума. Гумите на камиона, питай Николай. Кога е написал това? Матеници. Това е майка ми. Така ли? Да. Верно? Да. Ама не ми е разказвала тази история. Ма е карала, ако не се лъжа, мултиван. Мама кара, мама преди караше мултиван. Да. Разказвала ми е, че в едно село трябва да се размине с някой и се допира до бордюр. Не бях с мултивана, а се разминавах с тир. Не, аз бях с мултивана и се разминавах с тир, да. Да. И се разминавала с тир в някакво село много тясно и се ударила в бордюра. На тротуара. Да, и това е активирал ербеците. Така си. Ако говори за този случай, питай Николай. Николай, между другото, с малка буква. Да си знаеш. Да си знаеш. Майка ми, помисли ми, нали, вика ми Николай, обаче аз, нали, Николай, за да ми се кара. И аз спирам да обръщам внимание, че ми се кара на Николай и почна да ми нарича Никифор. Само като ми се кара и толкова сново ми вика Никифор, че имало приятели, които се питали дали така се кам. Да, и после Онуфри. Само Онуфри и Никифор. Биг шамът единици. Нормално да не се чувстваш обичан паричка. Ми то, трябва да... Десното ми, не мака. Но да, много е кофти, като стане нещо такова. Обаче това с дупките е безумно, човек, не? Като има дупка на пътното платно, отговорността е на общината. Пресли, имаме едно предизвикателство за вас, както като сте събрани и да ряхнете на едно видео за един блог в Ямбол, който беше през... Блог 20, това нещо. Колко пъти сме го гледали на стрим? Блока го сринаха, защото гледката и хигиената беше потресаща. Да, много сме гледали за блог 20. Вие запознати ли сте с блог 20? Къде? В Ямбол. В блок 20 циганите си бяха изгорили до грамата, защото им било студено. Не се ебам. Как така си били изгорили до... Както чуваш. Пускам си сутринта Филип де Франко да видя какво става с Тръмп. И първата новина е за некакъв, който влиза... Филип де Франко е отбелязал нещо в Ямбол. Чакай, не бе. Много объркваш. Да. За Тръмп. Ага. Да чуя за Тръмп, нали са осъдили Тръмп. Да се информирам за Тръмп. И първата новина е за някакъв, който се включва на делото срещу него, от колата по Zoom. Така, знаеш ли за какво го съдат? За това, че кара с отнета книжка. Този, който се включва от колата по Zoom на делото си срещу него, за това, че кара с отнета книжка. Колко тъп може да бъдеш? Много му се кара. И съдята не знае за какво е делото. Съдята го изчаква да спре, поглежда делото, гледа е така, пита адвоката, адвоката потвърждава, че за това е делото и директно го осъжда. На секундата. Make sense. Ма такова максимума, който може да разбираш ли? Скандално. Ама Румен Баков сега и рубриката Пълен абсурд. Шофьор... Дайте да се образоваме за това, какво е станало, защото аз само прехвърлих статията набързо. Цепи предна гума в дълбока дупка, докато премести колата си на безопасно място, мъжът попада в новка. Леле. И то гледай, тук пътя е стеснен от ляво дупката, от дясно. Пан регламентиран от закона. След като дошлите на място полицаи му обясняват, че трябва да му напишат два фиша. Защо? Холи! Два. Единият, че е напуснал района на место происшествието, а вторият за това, че е карал с несъобразена скорост. Това... Значи това несъобразена скорост да ти дадат, когато си си спукал гумата на дупка в пътя, е толкова безумно.
Ако съобразената скорост е да карам толкова бързо, че да прелета дупката ли в този случай? Дайте да си зададем реалните въпроси, защото ти като се движиш бавно, падаш в дупката. Като е такава дупка, ако минеш примерно през нея с 100, няма да усетиш, че имало дупка там. Значи аз се бях научил преди да оправят моста на Владимир Вазов. Винаги на края на моста да минавам с 100, защото имаше такава голяма дупка между сглобките на моста, че ако мина с под 100, колата ми дрънчи. Ако мина с 100, прескачам дупката. И наистина не се усеща в колата. А той се е преместил да не пречи просто. Варна на Аспарухов мост към днешна дата има над 20 автомобила за седмица с цепени джанти и спукани гуми и не я оправят дупката на моста. Това е толкова сериозно на то мост дупка, чака да стане нещо фатално. Да бе човек, аз имам видео за Аспарухов мост от преди малко. От днеска. При няколко дни докараха тленните останки на Фердинанд, за да бъде погребан наново в България. По въпроса има много миксирани мнения. Добре, как може? Не, сериозно. От Кубург ли са го докарали? Фердинанд Сакс-Кубургоцки. Него последната му воля е да бъде погребан в България. Той умира там в изгнание заради комунистите, нали? Има цял репортаж. Добре, а защо някой би бил против Фердинанд да бъде докаран в България? Българин ли? Фердинанд? Не, за българите не са доволни. Да. What? Мине му се кефят, да не знам. Сглобките на моста се наричат дилатационна фуга. Фука. Just FYI. Да, и знам, че са, защото моста е различно дълъг през лятото и през зимата и трябва да се обира. Не му се кефат заради Втората Балканска война. А Крайовската спогодба? Или аз нещо тук изпускам? Или там заслугите са само на Борис? Е подписана от Борис. Е да, но заслугите не са само негови. Нека да бъдем реалисти. Къде се намира Кубург? История чели ли сте? В Германия. В смисъл, без Фердинанд никога нямаше да има Крайовска спогодба в този вид. Нека да бъдем реалисти. Даже сме учили малко повече от други. Значи Сакскобурготите са голема работа. Само това ще ви кажа. Къде сте ходили на басейн? Не на басейн, на море. Паричката не дойде. Мразим плажа. Ето това имах преди, като казах миксирани мнения. Значи, са, първата национална катастрофа е национална катастрофа, безспорно. Втората национална катастрофа също. Втората световна война не е толкова катастрофална за България, нека да бъдем реалисти. Нищо, че пишем, че сме я изгубили. България е единствената държава, която след Втората световна война, въпреки че губи Втората световна война, получава нови територии. Ма ние не сме ли сменяли... Да. И двете световни войни сме ли сменяли позицията? Не, първата не сме. Ага. Някой от вас двамата знае ли за 9 септемврийски преврат? Е, сега ще ви покажа нещо много яко. Колко е разочарован. Не съм. Не съм го чувал. Аз съм го чувал само по име. Не. Така, 9 септемврийски преврат, 9 септември 44-та. Само искам да ви прочета първия абзац, защото очевидно никой в България не го е чел. 9 септемврийския преврат е насилствено завземане на централната и местната власт в царство България, организирано от опозиционната политическа коалиция Отечествен фронт, извършено през нощта на 8 срещу 9 септември 44 година. Превратът е осъществен 3 дни след обявяването на съветско-българската война, която Съветския съюз обявява на България, и при положение на частична окупация на територията на страната от Червената армия. Той е организиран набързо и е проведен от малка група офицери. Общо в акцията участват около 450 души, в голямото си мнозинство войници, действащи по заповед, и включва завземането на няколко сгради в много ограничен периметър в самия център на София. Същата тази Червена армия, чийто паметник събориха, която, ако питаш хората, които... Любо Жечев има такова видео. Любо Жечев отива и пита хората: тоя паметник на какво е? На българо-съветската дружба. Това е паметник на окупаторска войска в центъра на София.